OneCoin, с която криптовалута за жалост измами много хора по цял свят. Сега, през тези дни, между другото, духовете в Великобритания бяха раздвижени от новината и от едно разследване на колеги от BBC, които откриха, че нейният супер луксозен пентхаус в центъра на Лондон с 4 спални, доскоро отрупан с невероятни произведения на изкуството и дизайнерски дрехи, се е появил на пазара за продажба. На стойност 12,5 милиона лири. И сега изведнъж започва някакъв смут, тя ли го продава. Оказва се, след това цената пада на 11 милиона лири и след това изведнъж вече не се продава. Загадката става още по-голяма. Оказва се, че нито Обединеното кралство, нито Ружа Игнатова стоят зад продажбата, а прокуратури в немския град Билефелд, там има специална прокуратура, която се занимава с крупни икономически престъпления и която координира европейското разследване по издирването на Ружа Игнатова. Сега има и нов закон в Великобритания. Ти, за да продадеш имот, трябва да е ясно точно кой е собственика на имота. А освен това, трябва да бъде посочен адреса на продавача. Сега, след като имот е отпаднал от продаването, от продажба, не е ясно дали някой е посочил адрес, дали просто на тези обстоятелства, нови правила в Обединеното кралство са попречили на продажбата на имота. Така или иначе, излъганите вложители се надяват не само нейни луксозни имоти, къщи, апартаменти, пентхауси и яхти да бъдат продадени, но всичко, за да може по някакъв начин да бъдат компенсирани до известна степен. Между другото, ФБР, съобщавам, защото все пак някой може да спечели, дава 100 000 долара на всеки, който може да предостави информация за нейното. Да, за 100 000. И освен това и BBC дава специален линк. На този линк също можете да предоставите такава информация. BBC ще направи голямо разследване, ще се прочуете и ще помогнете. Аз много искам Ружа да се предаде. Ако ни гледа, моля те, Ружа, предай се не заради друго, ами защото Холивуд ще направи великолепен филм за нея. Netflix. Ама ако тя бъде заловена, ако си разкаже историята си, представете това наистина какъв блокбъстър ще стане. Ще стане Джордан Белфорд. Тя може си го гледа от затвора. От затвора, да. Не, аз за собствен кеф искам да се преда. Не за нен. За наш кеф, за зрителите, да. Плюс това тя е свършила престъпление, така че... Ти смяташ, че тя се казва алтруистка. И съм харесал актриса Салма Хайек, може да изиграе. Само малко акцент трябва да прави. Тя е прилича, има бюст. Идеална е Салма Хайек. Между другото, защо в паунди обявила цената, при положение, че нали, криптокралица би трябвало в друг тип валута да е? Защото може би не е тя, са немските прокурори, изобщо е една мистерия. Другото, което е много често, такива измамници после биват взимани на работа точно в такива сфери, както примерно Джордан Белфорд, да, хвани ме ако можеш, вълка от Уолл Стрит и така нататък. Това са други измамници. Толкова, според мен, за нея, да, присъдата ще е огромна и няма разбира. Да е. Не, това е изключително голяма мистерия. Между другото, вече действително житието, битието и се превръща в основа за заляга в основата на книги, на филми. И знаете, Юлиана Дончева дори написа роман. Да. Тя е прототип криптокралици и действително се готвят и такива документални поредици. Много е мистериозно. Според някои може и да не е вече жива. Обаче, вижте как е. Има едно очарование от нас към този доказан престъпник, който е абсолютен белек на новото време. Ето миналата година тази уж богаташка наследница Анна Сорокина, която се направи сериал Inventing Anna, която излъга хора с една камара пари, обаче ние гледаме и се възхищаваме, искаме да сме пред нея. Защото да, мен ми е много мъчно за хората, които са подведени, са загубили, са разрушени съдбите, но това е някаква гениална измама. Наистина, за да успееш толкова хора и да излъжеш, да повлечеш такива пари, да ти... Просто по някакъв начин оценяваш гениалността, макар и в негативен план. Едно време ставаше глупави пирамиди, пак не беше толкова голяма измамата, но пак може и да я сложим като гениална. Аз във всички случаи смятам, че тя не е сама в тази. Разбира се, има и хора от нейното окръжение, които признаха своята вина. Аз, между другото, познавах, не знам какво време да говоря, познавах Ружа Игнатова, така при комуникация с нея е абсурд. Ти да ни я пазиш у вас, Криси. Не, не.
да си помислиш, че би могла да измисли такова нещо. С нея, примерно, един от основните разговори, които съм водила, е за така възпитанието на децата, за Гери Никол и за смисъла на текстовете и посланията на певците, на съвременните певци. Това беше основна тема на моя разговор с Луша Игнатова. Тя е моралист, така ли? Ами да, да, тя няма много положително отношение към някои текстове и някои послания на някои съвремени български певци. Значи да ние търсят февреме концерта Гери Никол. Няма да я намерите русата. Не, Гери Никол беше... Може да привикат Гери Никол в Церво на разпит сега, след това, което Криси казва. Не, не, тя беше само така повод и оттам нататък въобще говорихме за възпитание, морал, ценности, либерализъм. Криси и тебе могат да извикат на разпит. Аз се набутах сега. Ще даде 100 000. Дай да доставим крипто кралици валути. Криси, ти си като една безкрайна дамска чанта за истории. Каквото да бръкнеш, винаги нещо различно, интересно ще извадиш. Но Ружа Игнатова далеч не е единственото опасно нещо, което се издирва в момента в света. В Австралия се издирва нещо много по-опасно и с много минималистични размери. Много странна история. Някой хейтър би казал, че това може да се случи само в България, както нали, обичаме да твърдим. Обаче, ето вижте, случва се и в Австралия. За какво иде реч? На 12 януари един транспортен камион тръгва от Западна Австралия, от една мина, за да транспортира уред, който измерва съдържанието на метал в желязната руда. Пристига си на 16 януари в Пърт, столицата на този щат, 4 дни по-късно, изминава разстоянието от 1400 км, отварят уреда и разбира, че една частичка от него е изпаднала, но не каква да е, а радиоактивна капсула. Изключително опасна. Тя много нещастно с течение на обстоятелствата, да, частичка, може да затрия цял град, има няма. Паднала е от машината, след това някакси през пруките на камиона, озовала се на пътя и в момента те издирват предмет с размери 6 на 8 мм на разстояние на милиметра, на разстояние от 1400 км, което буквално е глава в копас едно да търсиш. И по пътя, като мине нещо върху нея... Точно това се опасява, че тя може да влезе в грайферите на автомобила и в момента да се намира на корено различно място в Австралия. Властите признават, че най-вероятно няма да я открият, но ако някой случайно я забележи, трябва да стои на не по-малко от 5 метра от нея, защото може да си причини лъчева болест, радиоизгаряния и много неприятни последици за здравето. Приемаме хипотетично, че попада в грайфера, спуква се при в някой град. Всичко, което е в радиус на 5 метра, ли казах? На 5 метра, да. На 5 метра ще... Ами не, няма да пукне веднага, но като при Чернобил след години може да му се навлекат много здравословно. Не, добре, че е 5 метра, защото... Да, не е огромен радиус. Тя е малка капсулката, но въпреки всичко, представете си такъв предмет, трябва да го пренасяш много внимателно. Как казвам, че би изпаднал през пролуките на камиона, това не е буклучийски, но той изглежда малко така. Трябва да са много по-сериозни начин, по който... Еми да, викаш, не е тук само у нас, ама българска работа. Българин да е шофьора, трябва да има парична награда. Дават ли парична награда за тая капсула? Така сме почнали. За Ружа дават ли за капсулата? За капсулата не дават. Добре, ще дават с такива, как се казваха, гайгерови броячи ли, дето откриват радиацията. Те имат такива машини, търсят. А то при условие, че е затворена тая капсула, тя излъчва ли? Има ли радиация, че могат да я търсят с такова нещо? Излъчва, да. Тя и без да се спуква, тя си излъчва. Виж са парадокса. Те те призовават да търсиш нещо, което ще утрепа. Ема за пари би трябвало да дадат някой. Но не, аз си мисля нещо друго. Виж, тая миниатюрна капсулка, съвсем миниатюрна. И каква не паника, ами какви усилия се полагат в Австралия да бъде намерена. Си спомнете Чернобил, тази огромна авария, когато информацията се прикриваше и толкова много поражения години наред. Само у нас се прикриваше, Криси. За съжаление, само у нас. От сериала Чернобил се оказва, че не е само у нас. Доста места се е прикривала. И съдържа този изотоп, само пропуснах да кажа, Цезий-137 покрай Чернобил. Сетих, че дори в Германия, в някои от гъбите, които растат горите, има големи количества Цезий-137, така че не берете гъби в Германия. Не берете и не ящите гъби. Цезий-137. Аз съм го знам, той е. Ти си го хапваш, закуска. Цезий-137, как? Да. Много, да. Трябва да бъдат внимателни. Много страшно положението, хора. То капсули, то Марин вчера ми написа, с нощи късно ми е написала: мамо, ужас, прочетох, че другата година слон ще роди мамуче. Мамо, не знам дали това е някаква... Не, това е
наистина с яйцеклетка от мамут. Не, яйцеклетка на слот, оплождат с сперматозоиди от мамут. Аз не знам, не те излушала, Мари. Защо го правят? Да, идиоши вече всичко. А защото е интересно. Добре, бе, защо не? Като се спука тая капсула, докъде и колко. Защо не? В мене за мамута ми е абсолютно интересно да има едно такова същество. Да се роди, но мамут все пак и ако щеш, той е бил във връзка с първобитни хора. Е, да, да, живял по друго време. Па не е чак толкова отдавна. На къде е тръгнал този свят? Е, по-различни. Искате ли да си оплодиме коня с маймунка? Да видим каква маймунка шарена ще излезе от нашия кон. Той има такъв, ще ти кажа после кой е. Да, ще си го оплодим и ще си роди една маймунка. Добре, няма нищо. Прави си тези експерименти някъде. Другаде, но наистина,